тренировка на ЦСКА. Бърза тренировка, виждате по спортен екип. Вие сте новият треньор на ЦСКА. Да, Димитър Пенев. Кое наложи тренерската смяна? Защо така решихте? Ами вчера размислях много. Правите промяна, господин Борисов, не може да не кажете някои думи. На какво се дължи тази промяна? По никое време, според много хора. Значи ние искаме да надграждаме, а не да вървим отбора назад. Значи ние сме доволни от Радуканов, но в момента правим тази промяна да вървим напред. Пет дни преди дербито ли е времето за такава промяна? Дербито е нормален матч. Смятате, че е нормално така ли, че има някакъв падове на отбора? Вие пропускате Димитър Пенев, мене ме гоните. Ще го питаме и него. Каква ще е функцията сега на Драгомир Тимолов? Остава ли главен менеджер? Да. Може би аз съм на терена. Ще подготвен съм по спортен екип. А да се не мога да докам, че няма да е тренер повече. Да. Той как прия всичко? Кое сте доволни, кое не от